Екатерина Ламбева и Фатме Нуриева лесно взели решението да учат за акушерки. Провокирали ги чисто човешки чувства. Първата среща с новия живот, който се ражда пред очите им, и радостта на жените, които стават майки. Акушерството е изключително интересна специалност, тъй като е свързана с бременността, с появата на новия живот. Има изключително хубави емоции. Решението ни беше трудно за мен. Още от малка искам да се занимавам с нещо, което е свързано с медицината, и да помагам по какъвто и да е начин на хората. Екатерина и Фатме в момента са на стаж в Русенския АГ комплекс. И макар че заплатите в България не са сред най-високите, и двете бъдещи акушерки твърдо са решили да се реализират тук. Смятам, че тук нещата ще се подобряват постепенно. Другото, което е в АГ комплекса, на условията са много добри, болниците се развиват, така че смятам, че имаме бъдеще тук. Русенският университет вече е изпратил два випуска акушерки, общо 34 момичета. 18-те от първия са се реализирали изцяло в страната.